Баня Стил имат физически магазини в големите градове в страната и също така онлайн магазин, от който може да разгледате разнообразието, което предлагат независимо къде се намирате. Не съм си вкъщи, но се намирам в шоурума на Баня Стил, където започвам да се чувствам у дома си и защото е толкова уютно и красиво. Толкова много неща си харесах, нямам търпение някъде да си заведем нашия мечтан дом. Да, ще бъде супер. Както видяхте, Баня Стил предлагат огромен асортимент интериорни решения за всеки ценови клас и всеки вкус.